Здравейте отново, приятели! Искам да ви кажа още няколко неща от мен. В продължение на години за себе си бих казал, че търсех верния път в живота и може да се каже, че така и не намирах почти нищо, което да чувствам достатъчно, близо до истината. С мен така се случи, че през 2019 година случайно се запознах с една възрастна жена, силно вярваща, с която прекарах няколко месеца в разговори. Тя много живо и убедено държеше на своята православна вяра и на църквата, която тя посещава от години назад почти редовно. От дума на дума оказа се, че специално в църквата, която тя посещава, се държи православно изповедание, но такова, което не приема григорианския католически календар, наложен освен на почти всички останали по света и на България още през 1968 година, както се оказа. Последният факт мен силно ме ободри и развълнува тогава, както се оказа. Тази църква носи името Българска православна старостилна църква. Казах си, доколкото да има някаква надежда за усилване на православната църква и вярата у нас. Църква и изповедания като тази трябва да са жив знак и надежда, за да може това да се случи. От разговор на разговор с нея, в един момент реших и посетих тази църква на няколко пъти, особено през пролетта на същата година. Само след няколко посещения на един голям църковен празник, за моя хем, очудване хем очаквана радост, веднъж получих чувство на обратна перспектива при едно от моите посещения в църквата. Трябва да ви призная, че такова вътрешно чувство, което с мен трае за поне няколко минути, не бях имал никога в живота си преди това. Имам спомен, че това беше относително близо до най-големия християнски празник – Възкресение Христово. От тогава насам окончателно разбрах, че църквата е жива и истински дух работи в нея. Допреди това откровено не бях сигурен на какво да вярвам и дали има такива неща. В продължение на няколко години по-късно обаче може да се каже, че занамерих посещенията си в църкви, а същевременно, както и всички останали, навярно сами знаете, положението в света навсякъде около нас продължи да се влошава с голяма сила. Всички знаете какво се разигра през 2020 година и всичко свързано с това, включително опитът за изтребление на цялото човечество, извършен през 2021 година. От края на 2021 година насам обаче случайно попаднах и проследих с голям интерес дейността на делегацията на Майката Земя на Обединените оригинални народи. Следя техните почти ежемесечни вебинари, достъпни за абсолютно всички. От тогава насам и доколкото аз проследих, се оказа, че те вече се превръщат в двигател за онова духовно движение по света за завръщане към корените и истината, което ще се увенчае с успех навсякъде по света. Те представляват събрание на старейшини, друиди и лечители от най-различни старинни народи от цял свят и работят практически навсякъде по света. А и за себе си вече със сигурност разбрах, че Бог сам ръководи това движение. Затова и разбрах, че успехът им е напълно сигурен. Духовното движение, водено от делегацията на Майката Земя по света, не изповядва Христовата вяра, или поне не всички от тях. Но наскоро осъзнах със сигурност и друго нещо, че това ще е само до време. Учението на учителя Петър Дънов, което е Христово в своя корен и изповедание, по един или друг път ще достигне до тях и навярно до всички тях.
и мнозина нехристияни по цял свят ще приемат Христос, Господния Син и наш Спасител, за да се спасят окончателно. Защото, както всички добре знаем, без приемането на Христовата саможертва за човека и без живото прилагане на Духа на Христос в нашия живот и дело, спасение не може да има за никой от нас. И точно тук идвам до сърцевината на нещата. Това, което на мен ми се случва, особено сега, от началото на новата 2024 година насам, такова нещо не ми се беше случвало никога преди. Имам ясни природни, а и вече всякакви знаци около мен всеки ден и непрекъснато. Оказа се, че Божият дух вече е винаги с мен. Това започна веднага, щом подадох моя имейл до сайта на организацията Фонтана за естествения ред на нашето съществуване. А това беше точно малко преди настъпването на последната нова година. Тази организация е създадена от Джоти Ма, една от най-ключовите фигури в състава на делегацията на Майката Земя. До сега не съм срещал други хора от България, които даже да следят дейността на делегацията, но се надявам и това някак да се промени изхода на времето. Ако вие направите същото, като мен и подадете имейл до сайта на Фонтана, тогава се пригответе, защото Бог ще общува с вас всеки ден и непрекъснато. Пък и дано така заедно с вас да станем по-силни и да направим нещо добро за нашата любима днешна България, а на практика и в полза на всички човеци по света. От Божиите знаци, които получавам от вече няколко месеца насам, научавам със сигурност няколко ключови неща, които тук ще споделя с вас изрично. Същината на дейността на делегацията, която видно е и в пълно съгласие с самото Христово учение като цяло, е и братството и взаимопомощта между всички човеци по света, но и изрично то е напълно отдадено дело по опазването на природата също, с абсолютно всичко, което това включва в себе си, без никакви изключения. Огромна част от нашата задача е да предотвратим разрухата на всичко, което Бог дава на всички нас непрекъснато и да направим така, че човека сам да престане да руши. Без значение колко много разруха се разиграва и до сега, и по света, и у нас, навсякъде. Друго, което се отнася вече изключително до човека и което се оказва изключително важно за самия наш Господ, е това: силно ви призовавам, посещавайте църквите, всички църкви навсякъде, особено православните църкви. За нас, особено като българи и като Божи народ, нашата коренна традиция и вяра е православието. И това повече от ясно означава, че за нищо на света нямаме право да я изоставяме, а напротив. Под съд ще попадне всеки, който се опита да я забрави, загърби или изостави. Хората наистина трябва да се събират на определени места, не само духовно, но не случайно необходимо и физически, колкото по-често, толкова по-добре за нашето собствено спасение, като дълбоко несъвършени човеци. А и най-важното е: отворете сърцата си за Бог до край до дъно и Той сам ще приеме абсолютно всеки, у когото го види. Знайте и бъдете сигурни, че Бог вече сам се явява на множество хора по цял свят. Това е окончателното завръщане на Светия Дух на земята. Ако човек сам избере да се включи в това дело по спасяване на самата земя и на човека, тогава знайте отнапред очаквани работа, непрекъсната всеотдайна и наистина богоугодна работа. Това се иска и от мен, и от всички останали от делегацията,
и от всички нейни дейни последователи от самото начало. Нека заедно да доведем живата и спасителна, духовна промяна на днешния свят, която Бог иска от всички нас до край. Нито за миг не се съмнявайте, че проявите ли вие желание, изявите ли вие готовност, започнете ли веднъж, Бог ще бъде с вас неразделно и до самия край. Ако имате интерес от ваша страна и въпроси, в коментари и съобщения всякакви, ще отговарям на всички. Наистина живо се вълнувам и от вашата обратна връзка, защото и до тук получавам като цяло относително малко. Винаги ще се радвам на вашия ответ. Благодаря ви за вниманието.